първо отидете и отворете своя Google Drive, така че уверете се, че имате акаунт в Google Drive или Google акаунт и се уверете, че сте изтеглили Google Drive. Можете да го изтеглите от Google Play Store. Доста е лесно за изтегляне. Просто го потърсете, кликнете на инсталиране и след това просто влезте. Сега, след като сте в интерфейса на Google Drive, ето как изглежда. Преминете от секция Начало към Файлове. След като сте тук, кликнете върху иконата плюс, след това кликнете на Качване и просто натиснете и задръжте който и да е от вашите файлове на компютъра или устройството си, за да го качите. И така, след като натиснете и задържите, просто изберете бутона Избор и то ще започне да се качва във вашия акаунт в Google Drive. След като качването приключи успешно, вече можете да продължите да му се наслаждавате на своя лаптоп, като просто превключите към компютър. Всичко, което трябва да направите тук, е просто да влезете в drive.google.com. Много е лесно да се намери. И след това просто влезте в профила си, като кликнете върху опцията за вход в акаунт, която се намира горе в десния ъгъл на екрана ви, за да влезете в него. Така че, след като вече сте влезли в профила си, ще откриете приложението, ще намерите приложението, видеото, снимката, всичко, което сте качили в Google Диск, ще бъде тук. Сега, един друг начин, по който можете да действате, е да използвате връзката между Android и компютър посредством USB кабел. Така че всичко, което е необходимо да направите, е просто да откриете мобилното си устройство и след това да го свържете към компютъра си. Трябва да чуете звуков сигнал от компютъра си и след това просто отворете файловия си менеджер или пък той ще се отвори автоматично. След като това стане, ще видите вашето устройство тук и ако щракнете два пъти, ще можете да получите достъп до него. Сега, в повечето случаи няма да ви бъде предоставен незабавен достъп, но на панела за известия на вашето мобилно устройство, всичко, което трябва да направите е там, където имаме опции за USB за зареждане или USB за прехвърляне на файлове. Просто продължете и кликнете върху тази опция и изберете USB за прехвърляне на файлове или Android Auto. Не трябва сега да учи да достъпват всички тези части на вашето устройство, като по този начин можете да прехвърляте данните си от мобилното си устройство към вашия компютър.